Добър вечер! След горещините обхванали страната, през следващото денонощие предстои промяна. От запад на изток ще премине студен атмосферен фронт. На много места ще има интензивни валежи, придружени от силни грамотевични бури и градушки. Значителни количества се очакват в северо-западна, а също и в централна България. При вечер вече и в източната част от страната. Ще духа умерен, временно силен северо-западен вятър, с който ще нахлува хладен въздух. Температурите ще се понижат значително. По-високи ще останат само в източна България и в местата с повече слънчеви часове. През нощта срещу вторник валежите ще продължат главно в централните и източните райони от страната. При вечер ще завали и край морето. В отделни райони валежите ще са значителни. Възможни са и градушки. Ще духа умерен, временно силен вятър. Силен и бурен ще е вятърът в планините. И там ще има интензивни на места значителни валежи, грамотевични бури и градушки. Студеният атмосферен фронт ще премине през Балканите с умерени и силни ветрове, грамотевични бури, интензивни валежи и градушки. Предимно слънчево ще се задържи над Южна Гърция. Над Западна и Централна Европа ще има променлива, често значителна облачност, но само на отделни места за кратко ще превали. На Скандинавския полуостров, Прибалтика и по-голямата част от Европейска Русия времето ще бъде предимно облачно с валежи на места значителни. У нас във вторник ще има променлива облачност, все още и валежи, но на по-малко места и по-слаби. През следващите дни времето ще бъде предимно слънчево с развитие на купеста облачност в следобедните часове, но вероятността за валежи е малка. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!